11 глава. След това амоницът на Аз дойде и разположи стан срещу Явис Галаад. И всички явиски мъже казаха на нас: «Сключи договор с нас и ще ги слугуваме». И амоницът на Аз им каза: «С това условие ще сключа договор с вас, да извадя дясното око на всеки от вас, така че ще хвърля позор върху цял Израел». И явиските старейшини му казаха: «Дай ни 7 дни срок, за да пратим вестители по всички предели на Израел. И тогава, ако няма кой да ни избави, ще ти се предарем». И тъй вестителите дойдоха в Соловият град Гавая и казаха тези думи на всеослушание пред народа. И всички плакаха с висок глас. И ето Саул идеше след воловите от полето и рече: «Какво е на народа, че плаче?» И съобщиха му думите на явиските мъже. Тогава дойде Божия дух със сила върху Саул, когато чу тези думи, гневът му пламна твърде много. И взе 2 бола, и като ги наряза на части, прати ги по всички предели на Израел, чрез вестители, за да кажат: «Който ни тръгне след Саул и Самуил, така ще се направи на воловите му». И страх от Господа обзе людите и излязоха като един човек. И като ги прибри при Безек, израеляните бяха 300 000 души, а юдовите мъже 30 000 души. И рекоха на вестителите, които бяха дошли: «Така да кажете на Явис галаадските мъже: утре, като припече слънцето, ще ви дойде избавление». А когато вестителите дойдоха и известиха на явиските мъже, те се зарадваха. И явиските мъже казаха на амонците: «Утре ще ви се предаде и вие ни направете всичко, което ви се вижда добро». И на сутринта Саул раздели людите си на 3 полка. И по време на утрената стража те навлязоха пред стана и докато се стопли денят, поразиха амонците. И оцелелите от тях се разпиляха до толкова, че 2 от тях не останаха заедно. Тогава народът каза на Самуил: «Кой е онзи, който рече: Саул ще се възцари над нас? Доведете тези мъже, за да ги избием». Но Саул каза: «Никой няма да бъде убит този ден, защото днес Господ извърши избавление в Израел». Тогава Самуил каза на людите: «Елате да идем в Галгал и там да възобновим царството». И така целият народ отиде в Галгал и поставиха Саул за цар пред Господа. Там, в Галгал, там пожертваха и примирителни жертви пред Господа, и Саул и всичките Израелеви мъже се развеселиха твърде много.